Така наречената еклектична религиозност има една общност на българи мюсулмани помаци. А бабата ти обяснява, как а, тя е мюсулманка. Обръща се на изток и казва: Господи, Аллах и за та Богородичка помага <съща> всичко на да е сигурно. Влязаха новите атеистични поколения. Не са воинстващите атеисти като комунистите, но ако отидат да се кръстат и венчаят, то е защото традицията е така. Но те вярата не я носят. Църквата тогава е правила такива неща, каквито не можем днес даже да си представим във фантазията. Дай и ми... пример. Ако имаш магическа пръчка да приложиш ефекта на пеперудата за едно историческо събитие, кое би било то? Ах, че е хубав въпрос. На десетокласници, на осмокласници, на деветокласници. Толкова неща им се изливат, че горките не могат да се ориентират на моменти къде са. Оттам идва според мен един от големите проблеми и другия проблем е наистина какво докара русофилията в България. Крам като Александър Невски, имената на централните Софийски улици Сена руснаци. Ние нямаме в София знакови паметници на хората, които благодарение на тях има тази държава. И тук трябва да ти кажа защо не ставам за пропагандатори в двете посоки. Какво е карало англо-американските бомбардировачи да бомбардират Дубница? И това е военно престъпление. Що бомбардираш мирно население? Много точно го е казал Левски. Българи обича свободата, обаче когато моя поднесеш на тепсия. А би ли имал отново желанието, шанса или по-скоро смелостта да навлезеш отново в своя политически О, път? О, да тази та тема. Просто защото няма как да не ми хареса разговор в канала ми, който включва история, политика, на къде вървим като общество и най-важното с толкова интелигентен и компетентен българин като Горан Благоев. Ангел Дани, Митко, Емо, Евгений, Ники, Цани, Божо и Борката са най-големите дарители на канала в едно малко по-размирно време, ако искате все пак и да остана независим и да продължа да създавам това, което създавам, вие също можете да подкрепите канала финансово в Patreon, Револют, разбира се, също PayPal, както и с YouTube, бутона Thanks. Благодаря ви, приятно гледане! Господин Богоев, добре дошли в канала Чеф. Добре, заварили, благодаря за поканата. Дай да те върна на темата за Куку. Как, как така се случиха нещата там? Каква част беше от екипа и каква беше твоята стойност, която даде на този проект? Ами по-скоро никаква част, никаква стойност, но за мен пък много а, така ценен опит в много посоки. А, първо това беше първия сериозен а, така конкурс, тип събеседване, на който се престраших да отида, защото до тогава кандидат студентските изпити, дали ще седна да рисувам с папката си или а, ще пиша, все пак сам аз. Кой ме оценява, не го виждам, той не ме вижда. А, вижда това, което съм направил. С куко беше, защо искам да ти го разкажа с тази моя позната. Тя учеше, връщаме се на факултета за обществени професии, тя учеше театрална режисура. Дали не беше при Сейкова. Ма... Така. Mm -hmm. Сейкова, да. При... Сейкова, да, но не съм много сигурен. А, а тя също учеше история, но беше решила така допълнително театрална режисура и трябваше за дипломната си работа да режисира. Един моноспектакъл от двама души. Мисля, че нещо по Валерий Петров, един стра, стар клоун, моя милост, и една негова приятелка, любовница, нещо през телефона трябваше да контактуват. И ние с пък една друга нейна приятелка, учителка по музика, трябваше да така да се подложи на нейната режисура. От нейната дипломна работа нищо не произлезе, дни приятни срещи си играхме, учихме се, така, така, така. Играхме клоуна и любовницата му през телефона и в един момент, понеже се появява този изпит, и аз извън казвам, Диди, така и така, иди какъв си изпит. Аз трудно, защото предполагам, че нещо ни карат все пак телевизия, да скетч да разиграваш. Казвам, аз ако ти дойдеш да идем двамата, все пак да покажем какво можем, а сам не мога да се престраша. Тя вика, добре, добре, ще дойде. И годината се успа. В неделя сутринта на изпита тя се успа. И аз какво да правя? А не знам още да изпита какъв. И си казах, мечка страх, мен не страх, отивам в Софийски университет, еди коя си яула И то па се оказа тест. Аз па на тестовете винаги се провалям. И общо взето от, а, колко бяха 50 класирани, аз бях на 46-то място. Но все пак, под, така, под чертата, не над чертата. А близо 200 души се явиха. Включително пак една колежка от университет, която беше дошла с син с червен химикал. Точно така от и отличниците, аз викам, боже, къде съм дошъл? Тук? как ти не? Втори изпит след седмица е се на тема студентска стачка и студентски празник. И аз в един момент твой стил накрая взех, че ги умешах и двата. И си казах, ага, теста го минаха, ама тук е вече с писането. А ти тогава си студент в историческия факултет. В историческия, макар че литературата ми п, втори май бях. Добре. Да, втори курс. Или не помня, както и да е, първи, или втори. А, и мина, минаха и есетата, ще излезе класирането <към> пак от колко 25 души, аз съм 22. Пак, <към> обещаващата посредственост. И накрая идва последния изпит, събеседване с комисията. В което жури като влязах, после вече разпознах. Милен Цветков, мили, бог да го прости. Мишо Ланджев също, който беше режисьор. Не, Мишо не го познах и още други, които бога ми не ги помня. И като дойде това събеседване, пак събота и неделя беше, и аз си казвам и до сега успяма на събеседването, какво ще ги спечелиш, не е много ясно. И пак на принципа мечка страх, мен не страх, беше в една от а, стаите на факултета по журналистика. Влязах аз почти ми е в сън какво съм им говорил, какво съм им разправил. Аха, ти си историк, ще отпитат, нали, какво учиш, то учиш. Ми какво ще кажеш за робството в Рим? И аз точно пък бях чел на и ме сега на кого съм чел, ама на някой от тогавашните автори, който изрично казва, да добрия господар, който се грижи за робите, задължително трябва да им осигурява еди колко си амфори с вино, еди колко си хляба, пък на празник еди колко си, еди колко си. Така че казвам всъщност, робството в Рим съвсем не е онова, което ни се преподаваше. Те пък взеха там много, че го харесаха и от 15, възможно, аз вече се класирах на 6-то място. Добре, качил си <laughs> франглистът. да. След което това беше дени 9 месеца, така на а, абсолютно балансира между... между а, учене, сесия и работа в телевизията, защото а, не, че бяхме много заети, но пък то те поглъща, то ти е интересно, ходиш по снимки, седиш на монтажи и така нататък. Правил съм анкети. Но на каква позиция беше? Сточен? А, сътрудник, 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 сътрудник. на хонорар. А Хонорарите е стъжант, бяха да, да, На днешен език стъжант. на, на днешен език стъжант. Общо, взето банка за идеи. Ама как попадна в куко? Е, с този конкурс. Тоест, това ти, ти го беше казан, така на да. Само там, да. Разбрах. Да. И всъщност в един момент обаче, като се видя, че така и е неопределени хора, в момента депутати от една определена партия, няма да ги назовавам, почнаха да не... мецакат мен. Другите не знам, говоря за себе си с хонорарите, си казах, аз някаква права повече тук. И се махнах и си казах да бъде науката, да си продължа с историята. Хубаво беше, интересно беше. Някак как да ти кажа, така бях организирани нещата, че хем много се хем хе много време се губи. А, безмислено много време. Но така, все пак младия човек е интересно, му отворен към всичко. Не съжалявам изобщо за, за това време, защото това си беше една школа, макар и 9 месечна. И напуснах. След което година по-късно се засичаме точно с Мишо Ланджев, който беше режисьор на колко Какво правиш? Това правиш ми от часи. Той каза, бе, ти не трябваше да се махаш от телевизика. Що и се се хубав глас. Аз през цялото време мислех, че гласа ми като на Георги Парцалев и изобщо не си го харесвах. Даже като правих скетчове на моите съученици в техникума, всички така много им харесваше, че, че по някакъв начин напомням за Парцарев. И аз това не си харесвах гласа изобщо. Той вика, бе, трябваше да останеш ти с този глас, така бе, викам, какво с моя глас, я не се излага и така. И в един момент те се заприказвали с Милен Цветков, а Милен вече беше в новините, малките новини. Търсат. Какво значи малките? В 5 имаше, извиняви, извинявай, да имаше малки новини в 12 и в 5. Това беше екип да. малки новини, а екип по света и у нас и екип а, късни новини. Така ги бяха структурирали на три етажа. Отделно екип, съботно-неделни новини. Не знам защо, така бяха решили новото ръководство на БНТ. И за малките новини им трябват репортери. И Милен да че ми се обади. Защото говорили с Мишо Ланджев, а бе кой, кой, така ми... Видяхме се с Горан в автобуса, така, така. Милен ми се обади, искаш ли да дойдеш? И аз точно бях почнал да закъсвам финансово, защото стипендията не стига. Ми викам, що не дойда? А предното лято бяхме мели с моята компания градинки, защото така, Студентски труд, това предлага. Добре. Да, градинката на Герена. Това ти е било е, по частлото? Да, лятото. Работени. Лятото и по експедиции много ходехме, което беше натрупване пък на опит като етнолози, като археолози, което ти даваше някакви финанси, защото се плащаше особено на разкопките, колкото идвам, както идвам. и да, както и да. И Милено ме покани, на знаковата дата се видяхме 14 май 92. -ри. Всъщност това за мен е началото ми на кариерата ми в БНТ. Пред екран. А, не пред екран, Тоест, зад екран, за... репортерстването. Да. И после вече той дълго и широко да обяснявам. Хачо направи, не помна, може би 3-4 години по-късно конкурс за водещи пак на малките новини. А, той по-скоро направи едно препитване на всички новинари. Можеше го Бог да го прости, умееше ги тия неща, да знае как да изисква и как да ти дава. И аз се явявам, за да си по-скоро да си запазам репортерското място, въобще не с идеята, че мога да стана водещ на малки новини. И в студио 6, което се излъчват новините по това време, сега не знам откъде ги излъчват, Хачо прави конкурс, събрал и други хора, със строгия си глас, пита, разпитва и в един момент мен по църковна, моя ресор вече утвърден църковен, нещо ме пита и в си брадата, не дай така надолу с шията. И аз го съп... озъбих в един момент, викам това сега, кой знае какво не му хареса. След което се оказа, че той ни оглеждал и за водещи. И така, пет души ни изстреля поетапно. И всъщност сме от тия водища никой вече не води, някой отдавна сме и в телевизията. Искам, моля ти се, преди да си продължил с хронологията ти в националната телевизия, а, да ти отделим... ти ме питаш, моля ти сме ми омръзвало да я разказвам. Ами, е хронология. Аз попитвам, а деликатно така за някакви конкретни моменти. Ти направо си пускаш биографията тук. Въпросът е, че искам да отделим една-две минутки и за коментар на това култово българско предаване Куку. А, можеш ли да споделиш, намираш ли за м, подходящо едно такова предаване да бъде налично и днес, да, м, да може да се създаде такава, ако щеш, ще критика или сатира ли да я е нарека? Много хубаво казваш, да може да се създаде. Няма да се създаде. Имаше свободата по това време. Имаше свободата. И не се не се мислеше кой какво ще каже, включително и аз, докато бях, защото за кукол могат да говорят наистина хората, които са от самото начало до края. Аз просто съм, как да кажа, една малка кометка, която е минала и заминала. А, имаше наистина свобода, аз като се замисля в новините, каква свобода имахме. А, такава свобода в момента, Лустросана, като, как да кажа, медийни етични принципи. Мисля, че сегашните журналисти могат само да си мечтаят за това. Кажи, нещо. моля ти се повече за тази свобода в новините. Ами, как, ами, как, как, в какво се изразява? Нямаш най -на пред автоцензура. Значи ти не се замисляш какво ще каже Еди кой си. Ти го правиш за зрителя. Това е най-важното. Ти го правиш за зрителя. Зрителя да е наясно какво се е случило. Да го а Информираш, ако щеш да, да вкараш и твоя почерк, а не да съм безличния регистратор, и то толкова безличен, че да обезлича и новината. Да, да нямам смелостта да задам критичния въпрос, когато новината ме води в тази посока. Ето, например, ще ти дам конкретния пример, сега покрай а, погребението на Патриарх на преди време. Как пък никой журналист не го чух, всички ми коткодякаха как било голяма чест патриарха да го турат върху лафета, върху който цар Борис III е погребан. Да. Извинявай, Аланколо, както се казва. Купрай патриарх, духовен водач върху лафет на държавен глава. И как така никой не попита, извиняйте, какъв е този смисъл? Удържавяване на църквата, а истински ли е този лафет? Дали не ни съчинявате нещо, защото после се прокрадна информация и то от военни съм я чула, че май е лафета, върху който последна погребен генерал Владимир Стойчев, генерал от Соца. Е, питам аз, ето това нещо, аз ако бях тогава, ще, щеше нещо да, да ти светне да попиташ, да зададеш неудобния въпрос. Случвало ми се, разбира се, да задам неудобен въпрос и докато стигна от Министерския съвет, където взимах Интервюто до Бенете, въпросът да падне, но все пак го бях задал. Беше Жан Виденовото време и някой беше пиарски решил, че министър на Жан Видено след един определен период, не стоте дни, може би повече, под вид на интервюто да си направят равносметка какво са свършили. И на мен, като историк, ми дадаха да интервюрам Илчо Димитров, академик Илчо Димитров, който иначе като студент имам прекрасни спомени от него. Човека си беше от социалистическото правителство, макар че и по отношение на западните покрини правеше това, което не искаха социалистите да се правят. Тоест, за мен беше един стабилен човек, но така иначе правителството на Жан Виденов. И беше почнало, помниш, надявам се, Жан Виденов, да протестите и така, но все пак, значи това е някъде лятото или есента, преди още, но се усеща как в обществото почва да ври екипи. И аз му зададах въпроса като историк за революционната обстановка, когато масите не искат да бъдат управлявани и по старо, а пък управляващите не могат да управляват по старо. И отговори. Не се смути в интерес истината, но някак си а, странично, периферното ми зрение видях реакцията на пиарката му. Коклатило е само главичка. Естествено, докато стигна с касетата до БНТ, шефа на новите каза, не, не, този въпрос, а и той историк. Към, ей, еди, кой се няма да му спомня, името, още е жив и здрав. Не, дай така. Не, не, вика, този въпрос няма да го слагаме. В крайна сметка, формално погледнато, той е шеф, той, е, той е, решава. Ти може да си дигнеш шапката, ако не ти харесва и да, да приключиш. И добре. Така че имало е. Имало е и такава цензура. Имаше цензури по времето на Иван Костов, а сега да не говорим. А сега това беше едно от нещата, които всъщност ме накараха да се махна. И, и ти отрязаха главата, да. Ще стигнем и, и до ми този... Да живи здрави, може и да не стигаме, защото в крайна сметка... Да, е така да, да Но, Но по повод по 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 за... Куко, по Ку просто си беше във времето. Друг е въпрос, че Куко беше проект на компромиса между ДКМС и прохождащото тогава ФСН, ФНСД, независимо студентско дружество. Тоест пак нещо типично българския преход, дайте сега да се прегърнем, да се целунем и да продължим напред. Въпреки всичко, добре, че го имаше това предаване, дори с козлодойското прочуто предаване, в крайна сметка това е свободата на словото. И едно общество е толкова дорасло, колкото може да поеме свободата на словото. Като не може да я поемете. Ми, гнетете се там в цензурата и в авторитаризма. Аз не искам да съм част от вас. Аз малко се пообърквам, тъй като в 2024 година очевидно. Говорим за неща, които не би трябвало да говорим. Не, не, не това. <сък> привидно имаме свобода, привидно имаме интернет, привидно да. можем да споделим всичко в него посредством статус във Фейсбук, или да качим просто едно видео ам, в YouTube и да се превърнем в поредната, говореща глава. Но реално къде е била. По-голямата свобода в тези дни, в които ние в момента живеем, или тези от Твоето време. Сега зависи моето време, защото моето време започва от 67 година. Кога това, което на тем, коментираме а, сега... От за... ученическите ми години, свободата е, как да кажа, леко относителна, да, да, така близка до нулата, свободата на словото и на... Когато си прохождал в българската национална телевизия? А, тогава беше тотална свободата. Не бих казал свободия, защото и тогава имаш усещането за някакво приличие, какво можеш да кажеш, какво не можеш да кажеш, но, примерно, а, сещам се и си припомних покрай а, днешната ни среща. А, Желю Желев и кой от СДС не помна, дали не беше Александър Ироданов, правят среща в а, на ресторант Крим. А Желю беше тръгнал много сериозно срещу СДС. Ние разбрахме, че някаква такава тип помирителен обяд започва и че има и си сцопкахме с камерата и как мислиш, че започнах репортажа си, редакторката ме поздрави. Гладна мечка хорони играе. Това дали сега ще мога да го направя? Не казвам, че е много гениално. Ама имаш свободата да го кажеш, да го помислиш. да мога, забрав... Не мога да си представя репортер да го изрече това. Да, по смърт. Така, по смърт репорт, не мога да си да, го представя. Да, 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 да. А, спомням си по Жан Видено, във време Райдовски, Красимир Райдовски, шеф на кабинета, мисля, че беше. Негов дойде нещо да. Дава някакво интервю и ме ме пратиха да взема в някакво предаване, беше за новините с него и аз му задавам някакъв въпрос, нещо за зърно, за това, за онова и той вместо да ми отговори, само каза, си нещо от сорта сериозно, ли, ха-ха-ха-ха-ха. И това беше. И шефа на новините мисля, че Иван Такев беше по това време, каза, пускаме го с смеха, даже го повторихме смеха, това в новините. Велико. Кажи ми, кога това ще се случи сега? Ще зададеш ти неудобен въпрос на Румен Радев. ми схвъркнал си за нула време. Абсурд. Да стигнем до там, че вяра общество, което аз го бях замислил точно като едно популяризаторско мисионерско предаване, в един момент Uh, зрители започнаха да ми кажат, че той е една от малкото публицистики в БНТ. Ти разбираш докъде сме се докарали то във време, когато БНТ все още имаше наистина свобода на словото и нямах, аз в вяра общество не съм имал цензура, смея да го кажа. Да, и в момента в който може би тя е щяла да се появи, просто са те махнали. Да нещо такова. Не, тя беше по-точно на цезурата. <сък> да, да, да. Не, че и аз не ги, не ги, дръпнах, както се казва за шалтера и не ги предизвиках, но както и да. Кога а, дойде и вярата и е религията в твоя творчески път? Ми то в творческия не може да ти дойде, ако не я носиш. Ако ня имаш, ако не си възпитан, ако не си по някакъв начин отгледан с нея, пък аз съм отгледан. Не е била как да кажа, в, един, в определени периоди изключително водеща, но в крайна сметка моето семейство не е било атеистично. Аз съм възпитаван от а, майката на майка ми, баба ми, която беше вярваща, която по времето на соца ме водеше на църква. И до ден днешен веднъж няма да забравя, вероятно е било някъде а, страстната седмица, защото при вечер отивахме на църква. И тя трябваше в квартала, в който живее, да минем през съседи нещо да остави. Минайки през съседите на път за църквата, я каза, не си казва, всякъде отиме, че те са комунисти, ще не се смеят. Баща ми, който Бог да го прости, беше партиен член и бъдни вечер, и, Великден се е празнувало. Така че а, много е важно в каква семейна среда си попаднал. После имах шанса един от най-добрите ми приятели да завърши а, богословие. А, и покрай него, всъщност покрай него направих един от първите си журналистически удари, защото ме свърза с момчето, което е било Богослов а, портиер в Сетия Синод, когато алтернативните от Синод, альтернативния Синод окупираха Синодалната палата. Мисля, че беше лятото. Лятото е със сигурност месеца бъркан вече, може би юни, 92-а година. И аз направих интервю с това момче. И не се излъчи, обаче. Е, нищо. Може би си Побереш го имаш така поне в... Защото да. А, имам го написано. Ако някога тръгна да пиша книга за, за тези събития в църквата, го имам, защото все пак и СДС е се малко като сини булшевик и те не пускаха определени неща. И да ти кажа ли още, защото да. а, много е важно и тия неща да се говорят. Не, че съм, както казват се, водана напита. А, днешната вице-президентка, когато аз правих репортажи, вече разкола бушуваше, 92-а, -ра, и правех репортажи, в които се излага страната на Патриарх, т.е. се изявява се страната на Патриарх Максим, с шефа ни на новините обикаляше се с кола, търсейки в Светия Син, отвори светулката, за да имаме Альтернативната позиция, госпожа Еляна Йотова. Може би го е забравила. Това е същата дама, която, ако не Ние ме лъжа памета, президент. леко беше поприклекнала, когато дойде да. а, руското да. църковно лице най-високо. Да, ти казвам, че в невитета си с един колега водещ беше, по-много стоим пред БНТ Иляна с нас вече колешка, репортерка. А, и говорим си към без разкол, как може така нещата, бе да ни трябва да се обърнем към царя. Ние, някакви там репортери, че да пишлемета, да, да се обърнем към царя, какво се случва в църквата. И... Е, наивност, стигна. Бол. Задължително ще изкоментираме и връщането на мощите на цар Фердинанд. Споменал... Мощи, Моля ти, се не е канонизиран. Не, пази, не, боже. не може, изнявай. <рък> не клеве. Не клеве. Не клеве. Не клеве. Не клеве. Не клеве. Така, едно по едно, както се казва. По-скоро искам да преведем някаква хронология в нашия разговор. Така, а, стигнахме до участието ти в куку, след което ставаш новинар, репортер в националната телевизия и кога идва и предаването Вяра и общество. Ами късно дойде, но може би всъщност дойде точно когато трябваше да дойде, защото а, така навлязах в репортерския занят, почнах да правя и документални филми, което ми създаваше другото удоволствие а, на тази а, професия а, и в един момент си казаха, бе добре, толкова години вече, 5, 6, 7, що да не се опитам да почна да правя предаване, обаче някакси не се случваха нещата, между време, така, трябва да изпадна в подробности, но телевизията е разделена между тези, които правят новините, образно казано, тези, които правят продукта за програмата. Та колеги, които отделните редакции, които захранват програмата с предавания и филми, и ме поканиха да правим едно предаване православен речник. Правихме го една година. В един момент нещо не се спогодихме, защото се винаги имам претенции, претенции, претенции към качеството. Не към парите. Винаги към качеството съм бил е претенции. И така, намериха си друга водеща. А, в един момент ме поканиха да стана, направих едно направление религия и история, да, да го оглавя. И аз казах, добре, ще стана, ама все пак искам да почна да прави предаване. Не мога само да менажирам разни неща. Нещо по това време госпожа Лиляна Попова и времето на Костов решиха, че нямам качество да го правя. И аз така известно време си седях, менажирах други предавания, давах идеи, филми правих и така, извън новините, вече махнах се от новините. Не ми беше драго в първите месеци, така вече да не съм почти всяка вечер на екран, но и това се преодолява. Още повече, че пък междувременно човек създава семейство, така други емоции, други ангажименти, отговорности. И в 2005 година а, всъщност а, Оляна Пръмова стана шеф на БНТ, а най-интересното е, че с Оляна доста, когато беше шеф в един момент на новините, сме спорили църковният празник новина или не е ли новина. И аз отстоявах, че все пак, когато имаш голям църковен празник и имаш патриарх, който казва нещо, трябва да е в новините. Това си замислих, какви новини се случват въобще в религията, генерално? Как се създава ами цяло има предаване предвид. толкова време? А, значи, първо, предаването не е на тема новини. Това имам предвид. Да. То не е тема, Тоест, то е. Има и научно популярно за И научно популярно имаш актуални теми и проблеми, които а, всяка една религиозна общност ги има. А да не говорим за Българската православна църква. Така че, отгледна точка на новините, църковните новини по време на разкола бяха преизобилни. Да. А, и това всъщност ми беше голямото коляване като репортер, защото не всичко ти го праща през центъра. Напротив, ти трябва да си стигнеш до новината, до събитието. И колко така неща. Но бяхме, знаеш ли, една скобаш отворя много задружна гилдия с колеги от а, вестниците. Една Диана Петрова от труд, която е знаково име по това време беше. А, и до ден сме приятели. Просто един като разбере нещо се обажда и на другия. А разбирахме, имахме си канали. така. Та, 2005-та Доляна Пръмова става генерален директор. След а, на, така моя безумен експириенс. Аз да участвам в а, с, телевизионна стачка срещу наложения за генерален директор. Мисля, че почина, инженерът Емил Владков, който общо взето един, как да ти кажа, а, човек пенсионер, който бе, ясно, беше, че определени сили искат да го сложат, стана голяма патаклама в телевизията, аз и още две колешки, нали? първите, които да. трябва да протестирате, и в един момент, както иде, дойде Оляна, поукротиха се нещата, аз съм на някаква продуцентска длъжност, но нищо творческо и така и аз отидех, казах Оляна, знаеш моята амбиция, знаеш с теб много сме спорили на тая тема, но това е моята концепция за предаване, ако прецениш, че тя може да стане, дай ми шанс. И Направих първите първите две И пилотни да, предаване. Колко години 15, общо? 15, 15. години 15. това предаде. Като винаги съм живял с а, а, така, с а, червената лампичка, че червен рано или късно предаването може да бъде спряно, защото може да се изчерпи. Изчерпва ли се накрая? Не се изчерпва. Вярвам ми не се изчерпа. Но пък съм благодарен на Бога, че се случиха така нещата, защото при тази една ситуация с всичките тези теми, Важни теми за дискусии и обсъждане, особено през тази година, аз нямаше изобщо да имам свободата да ги правя, както смятам, че трябва да се правят. Но пък слава Богу, има други медии, канят ме колеги, коментирам. Според мен, като човек, който толкова. Не си дълго... затварям устата който толкова дълго време води предаване за вяра, а дори и към ден. Днешен правиш същото в Евроком, нали така? В Евроком е за история, защото... За история. Но за не се ли преплита сме... малко? Не, не, не. Целенсочен избягвам да, да правя ремейк на вяра общество, просто защото няма как да се случат. Памет без давност е, е, на... е доста по-широка по тематика, но винаги е по посока история, минало, дори и по-близко минало, защото все пак 2012 година, не забравя, започнах едно друго предаване, история БГ. И всъщност това са ми, може би, най-силните години от 2005 до 2020, защото да си водеш първо на своя авторско предаване, после да водиш и две предавания. Дай Боже, всеки му. Дай Боже, абсолютно. Дай Боже, всеки му. Плюс това, че аз имах достатъчно ангажираност някъде от 93-та, т.е. година след като почнах в новините, ми повериха да коментирам и националните празници, зари проверки и тем подобни. О, После от 99-та. -е е <laughs> просто не и може да се И в един момент човек си казва нали, малко почивка. Но История БГ беше не мое авторско предаване, но се радвам, че бях част от, от екипа му. Много така хъздадахме и за това предаване и съм щастлив, че съм от, така, един от хората, които го поведаха за ръчичка. Така че, когато отидах да преговарям с собствениците на Евроком, те предложиха да се прави предаване, посока. История, памет такива неща. Да, и, да. и не съжалявам, защото в момента наистина имам изключителната творческа свобода. Да правя теми, които смятам за важни, които на мен ми харесват. Никога не са ми казали прави тази или не прави онази тема. Скъпи приятели, казваме край на скучните подаръци. Спонсорът на видеото картичките iGrid са ново поколение поздравителни картички, които направо влизат в 22 век. Получателят тегли апликацията от Google Play или App Store, сканира корицата през нея и ви гарантирам, че ще се нахили изненадано. Има и опция за персонален видео поздрав, който ти предварително записваш, а получателят после го вижда в картичката. Живите вестници от Хари Потър ряпа да едат. Можете да намерите картичките в големите вериги книжарници и цветарски магазини в София, Пловдив и Варна на скандално добра цена. Благодаря на картичките iGrid за подкрепата към канала. И със сигурност развиваш един друг вид компетенция на фона на тази, която пък си развива в старото предаване в БНТ, вяра и общество. И вярвам, че ти си достигнал до отговора на въпроса: защо по такъв начин всичко, така поне по мое мнение, последните години върви към. Комерциализация на вярата, при едно преекспониране. Виждаме и дори политически лица, които се заиграват с икони, с кръстове. А сред народно населението това се появява по същия начин. То са едни татуировки, ако ще, символи, Фейсбук, корици. До каква степен това опредметяване на вярата е валидно? Само да ти кажа една скоба, може би ще е полезно за младата аудитория. Татуировката всъщност е приета в християнството и между другото стари християнски общности, като примери и коптите в Египет, мисля, че и в Сирия, се татуират, защото това е белега на идентичността. Ама Яко. те тая да, идентичност я носят, разбираш ли. Това не е да си сложа кръста, защото Господ ще ме пази, да си сложа Богородица, защото ще ме... Те я носят. Тия хора дават мъченици за вярата. Аз имах невероятно силно предаване на баща и син, които губят майката и сестрата. При един от атентатите, помниш, преди време имаше в а, а, Египет, губят майката и дъщерята. И те казват, ние сме щастливи, че Бог прие нашите мъченици. За такава вяра говорим. Да. Така че на тези хора татуировката някак си я възприемаш, докато на нашите първенюта, да не кажа по-лоша дума. Прав си. Но това, което казваш за комерциализацията, комерциализацията, тя сякаш неизменно върви с религията в наше време. А, имало и когато аз правях вярно общество. Непрекъснато съм правил, когато и, има и повод, имаш и примери, а, критични репортажи. Някой, някой път съм опреквали в прекалена критичност, защото видиш ли, не можеш да отнемаш ти вярата на хората. Ма вярата е действие, вярата е дела. Вярата не е да си окича къщата с икони, да си сложа кръстовете, гривничките, червените конци, това пък да не говорим колко общо има с християнството. То не е ли езическо? То, и е а да не говорим, че си спомням за една политическа личност, която умело комбинира хем червен конец, хем икони зад него по и... фейсбук лайфове. Да, човека така решава, че така всичко ще служи на да началника. И една буда е хубаво да сложи отпред <laughs> на бюрото и всичко и е наред. Всичко да помага. Всичко паси, <laughs> Да. Страх се <лозе> пази. <laughs> Това така наречената еклектична религиозност. Много съм се забавлявал с... А, а, има една общност на българи мюсумани помаци, ловчанските помаци или тетевенските. И те пом понеже са много малко, в един определен период религията им ислямската беше много силно повлияна от християнството. И имало случаи, ни като етнолог по терен, бабата ти обяснява как вечерно време тя е мюсулманка, обръща се на изток и казва Господи Аллах и за та Богородичка помага. Всичко на да е сигурно. Или после снимах в галата Тете преди години а, и ми обяснява един вярващ ми осума казва, ти разбираш ли, случи се казва Корбан Байрам около Коледа и дойде вика наш роднина от Турция и като видя потоците от свинска кръв по улиците, човека си тръгна. Защото хората са свикнали смесена среда, мюсюмани, мюсюмани, обаче те капват свинско и колят прасета, независимо от това, че курбан байрама е минал. Както и да е. Да, по повод за комерциалното. Да, няма как да се отървем, разбираш. И това е това е част от а, ми, да, печатането на икони за щело и за наштяло, под път и над път. И после ти казват, пазете, казва църковен вестник, отпечатане икона, свещен образ, не дайте да го използвате за битови нужди. Ми, добре, църковен вестник, не го ползвам. И то всеки вестник вече е с икона. Какво да правя? <съква> няма да хвърля вестника, ще седна да изрязвам иконките, какво да ги правя, да ги складирам. <съква> значи църквата трябва да бъде адекватна или да каже бъде така, любезни, не печатите. Ма как ще кажа, като тя се лишава от основен бизнес? То не са гривнички с икони, то не са икони за, за кола, за нямкво вече. Е, то е като с мартениците. Абсолютно. Това само икона върху мартеница няма. Ще, ще направя и тази, тази това... полимеризация, гарантирано. Ами, да, църквата не си е на мястото, само че тази църква виждаш, че и на и на Запад е същата. Да. Просто като сме приели иконата да ни е символ на вярата, ще си носим и извръщенията, за съжаление. А, да, не хващаме... и Няма. Да. Няма, няма, как да кажа, няма спасение от това, защото това е част от бизнеса на църквата и бих го оправдал, ако този бизнес хранеше бедните, немощните, ако този бизнес приотяваше бежанци, независимо дали ще са от Сирия или ще са от Украина, но тази църква се отнасяше като християни към страдащи да. хора, тогава да им кажеш, прощаваме ви всичките тия изкушения и прегрешения, правете го, но поне го правите за хората. А то всъщност... Да обърнем внимание на коледата. Коледата, виж какво представлява. Това е едно штуране по моловете. Едно чудене какво да се купи, какво да се изяде. Къде е християнството в това нещо? Защо някак си не обърнем поглед към същественото събитие около тези дати? Но, защото не го носим. Защото ние не го знаем. Ти поговори с млади хора, колко от тях са наясно кой е Христос, какво ни гадава. Нещо различно ли е Христос от Коледния а, зайк или а, какво беше там, а не коледния, извиняе, в Лигденския зайк и по Коледа какво беше, коледните ленчета. Не го носят. Не, не сме ги. 30 години влязаха новите атеистични поколения, нека не се заблуждаваме. Не са воинстващите атеисти, като комунистите, но новите атеистични поколения, които ако отидат да се кръстат и венчаят, то е защото традицията е такава, обичай е такъв, но те вярата не я носят. Да ти не говорим, историк. че има, извинявай, да. чувам а, така, деца, отиват на екскурзия, не искат да влезе в църквата, независимо, че е паметник на културата. Конкретен случай, Свети Петър и Павел в Търново, средновековна църква с уникални стенописи. И госпожо, няма да вляза, защото аз не вярвам. А ти отиваш там да го виждаш като културен паметник, като Им. исторически паметник. Ето ти докъде стига. Едната крайност поражда другата. Ама това невежество идва от църквата, която се беше хванал и аз много често съм защитавал това желание на църквата. В един момент виждам, че вероятно не съм бил прав. На всяка цена държавата да вкара вероучението, преподаването на религия в училището като редовна дисциплина. Е, добре, да, вие не може да си задържите паството в неделя в църква, поочаквате да ми възпитавате децата в, в религия. Вие ще ги развратите повече. И добре, че наистина държавата го вежда като свободно избираем предмет, просто защото, извинявайте, но църквата не е подготвена нашата, конкретно, българска православна църква да отговори на нуждите, на потребностите на обществото. Другият въпрос е какво правят в една Румъния, в една Гърция. Ние сме така някакъв. Какво Странен правят? такъв. Мит работят. Гърците са доста по-вярващи от нас, нали? Мит, виж те, доколко са вярващи, аз винаги това казвам. Нека да правим разлика между религиозност и вяра. Макар, че ето да, гърците имаше гръцки свещеници, които ходеха по бежанските лагери, пък там знаеш колко полуостровите имаше бежански, обгрижваха бежанци, то не християни. А докато нашите румънските свещеници, какво направиха за украинските бежанци? No. Редом с другите граждански неправителствени организации. Обаче, знаеш ли, Румъния първо имаше шанс още по чершеско време да се съхрани а, вярата, защото селата останаха живи. Колкото и е мизерно да живяха румънците, Румънските села останаха живи. Вярата се съхрани по селата им. И между другото, румънците имат невероятен пиетет към мъчениците си за вярата от черше време. Много канонизации има. Аз има и народни почитания на определен свещеник да речем, мъченик за вярата от човешеско време, ходят, събират се на гроба му огромни общности. Не е била толкова силно индустри... индустриално. Не, не е може да е била ами... силна индустриализацията, но не е била толкова силна да кажем, колективизацията и съсипането на да. селското стопанство. И оттам вече съхранените живи села запазват и вярата. Нещо, което от България допуснахме да не се случаи и да не говорим, че ако ние сме възпитавани по времето на атеизма от вярващи баби, сегашните деца по времето на религиозната свобода са възпитавани от баби атеистки. Ти си историк, можеш ли да покажеш конкретен исторически период, в който сме били най- вярващи? Може би тогава сме били най-обединени? Не, това е доста абстрактно, защото... Първо, вярата е нещо много относително. Какво значи да си много вярваш през средновековието, когато, да речем, виждаме, че покрай всяко селище има църква. Ама като четем какъв недостиг е имало на книги още след покръстването, че и след това. Каква неграмотност? Какво значи вярата? Добре, може би как въпросът е ми да се отнесе за последните 150 години Мита, след освобождението. Да, дори по времето на царство България, скоро така си припомних този факт, на светия синод доклад някъде от 20-те години, че религиозното образование в България на нивото забележи на болшевишка Русия. 20-те години на 20 век. Царство България. И значи, че наистина а, това и така възрастни хора, които, чието родители са били учители по това време, казват, че а, една част от носителите на левите идеи, на комунистическите идеи са били учителите. Тоест българското общество още преди 9 септември е почнало да се улевява. Ако щеш националните катастрофи, които ти сриват мечтата за едина, за целокупна България, тоталната финансова криза, а и църквата, въпреки, че църквата тогава е правила такива неща, каквито не можем днес даже да си представим в фантазията. Да, и ми, пример. Баба ми, която ме отгледала, остава си рак 17-та година, прадядо ми го убиват при Ниш, Първата световна война и тя са сестра си, са отгледани като деца в сиропиталището, защото прабаба ми вдовица не може да ги издържа в сиропиталище, което е основано във Видин от Видинския митрополит на Офит. Ето ти го. Благодарение, ако щеш, формално погледнато и неформално погледнато, аз съществувам и благодарение на този човек, защото благодарение на този човек баба ми оцелява. Не е се е разболяла от глад, от недоимък и не е умряла, а оцеляла. Ето ти. И много сиропиталища църквата прави точно по това време. Примерите са поне десетки. Защо сега не го прави? Нима имаме Нямаме деца в нужда, ако щеш да има защитени а, църковни а, сгради, в които да речем а, жени и деца, обект на домашно насилие да намират приют, така както в западните църкви го имаме. И католици, и протестанти работят страшно много в това отношение. Не, че и там нямаш тотален отлив на вярата, не, че там нямаш една тотална секуларизация. В Неапол, няма да забра, се втрещих да видя колко много затворени а, квартални църкви има. Затворени, И аз преди личи. година... Затворени, да. Може би квартала, в който съм попаднал е такъв, но ами в Англия колко църкви променят статута си или ги взимат а, православни, които са по така млади общности. Англиканите, католиците също в някои държави имат много сериозен проблем с отлив на, а, на на вярващи. Което някакси е част от съвремето, когато човека все повече а, няма нужда от оня традиционен авторитет на църквата. Той има нужда на нещо друго. Църквата не може да му даде отговорите, които някога е давал. Ако щеш за построението на света, защо света така е възникнал и как така е възникнал. В момента съвременният човек има нужда от църквата като морален коректив. Църквата да излезе да спре войната или да каже защо Бог допуска войната, не да се гърчи. Да назове с ясен глас и да посочи кой е агресора, а не да кърши ръце и вие не, вървете, за мир. Вие вървете на всяка цена да преговаряте за мир, защото еди какво си, папа Франциск, перифразирам. Да. Как така? Ама защо? Защото има католици в Русия и ти трябва да пазиш добри отношения с Москва. Е, хайде да стига. Не може. Христос е казал отговор ви да бъде да, да и не, не. Не може по -обичат. Казал ли го е наистина? Казал е. Няма. Ако си топлохладен, ще те изплюе, той изблюе думата от устата си, той ще те махне от себе си, ако си конформист. Това въобще не е само в църквата, то е ясно и в обществото, и в популярните личности, и в политиците. Въпрос на оцеляване. Да, абсолютно, да. Но и така, и така. Докато те слушам, някакси искам да върна темата към ситуацията в България и ми изникна едно заглавие... От детството, детството ми, което съм го запомнил и ми е направило страхотно впечатление, това, че в България, поправи ако бъркам, поне тогава, преди десетина години, си спомням, че имаше нещо като статистика, която гласеше, че около а, една църква се падат на 2700 християни и на същата бройка хора се падат три джамии. Тоест 2700 към 1 и 2700 към 3. Има ли такъв дисбаланс в а, религиозните храмове у нас? Ма и да има. Проблема не е на тези, които имат повече храмове на по-малко население. Проблема е в тези, които имат по-малко храмове на повече население. Защото виж само а, София, тя се разрасна, тя няма това старо енорийско деление, което е било. Хората, що нямат потребност да си направят църква. Кръстова вада, <рък> не съм видял нов храм, студентски или в град. Колко, студентски град, колко има? Аз съм в а, Борово живея, ми най-близката църква на пешеходно разстояние ми е на 15 минути. Горе-долу, дай да, като в едно село, мога да го приема. А, защо няма новите квартали? Защо българската църква не започне политика да, да, с нов възникване на нов квартал да се определи мястото на църквата? Ама в крайна сметка хората са си ги строили. Че защо през възраждането ние, когато нямаме, даже нямаме църковна институция, още сме под цареградската патриарше до 1870 имаме бум на църковно строителство. Кой е Нямаме султана, не ти дава, като дирекцията по разповеданията или Министерския съвет, не ти дава средства да си строиш църква, ти си ги събираш. С доброволен труд, с пари и така нататък. От Русия е, може би някой да е помощ ти от Сърбия, евентуално. Но хората сами са го правили. Когато една общност има нужда от църква, тя има. Затова казвам, а като човек, който много е, е обикалил из смесените райони и има много приятели мюсумани, тези хора, знаеш колко са сплотени. Като почне да се прави джами, излиза цялото село. Жените ще готват, мъжете ще работят. Верно, да, казват е, арабски фундации, нам си какво дават им. Дават, ама хората не ги лапат, тия пари не, не, не са корумпирани, ами ги влагат в джамията. А да не говорим турското младсинство, колко е работливо. Аз също имам страхотни Абсолютно. примери около мен. Точно така. Баба ми да. е в търговище и знаеш, че регионът такъв е състояние. А ние чакаме държавата да ни построи църква. Е, няма как да стане. Друг е въпрос е, ето, аз ще ти дам пък мой пример. Искахме Ама, точно в Борово да се. Преди да ми го дадеш, да? нали, не спекулирам с тази информация, която току-що поднесъл за това разпределение. Не мога да ти кажа, ти знаеш. Добре, добре, не Защо, да просто, чел. уважаемите зрители, да проверят внимателно това, което казвам, да не излезе, че тук сея дезинформация и подвеждам населението, но имам чувството, че със сигурност бях прочен нещо такова, но точното разпределение на цифрите може и да, да не, съм факт, грешен. Факт е, че, че, да, да има недостиг на храмове в, в София. Други въпрос е, че като влезеш в неделя в една църква, виждаш, че май църквите са си съвсем достатъчни. Защото ако има недостиг, те ще са пълни. Няма да можеш да влезеш в църквата, то не можеш да влезеш само по коледа и по великден. И то пак е часово обословено, <laughs> не е през по време на цялото богослужение. Така че, да, личният пример, да. някъде още 2015 може би с приятели от квартала, мои са ученици от ученическите ми години, правим църковно настоятелство, искахме да правим храм, предложи единия на тримата Софийски светци, че няма. Моята идея беше друга, но казвам, да стане храма. Важното е да има включително. Бяхме харесали едно място, регистрирахме църковно настоятелство в а, митрополията Общината ха днес, а утре, ха това място не става, ха това място не... И то в един момент ми писна, от друга сега си казвам, и ще правя аз на тази църква, където в крайна сметка тя не може нищо да направи да ми помогне, защото тя се опира до едно, една регистрация на църковното настоятелство. Там да сетне дори някаква морална помощ, не очаква материално. Квартала мисля, че е достатъчно така има за можни хора, които можеха да помогнат. Така че ето това е, някой път желанието обаче не Добре, стига. Трябва да обърнем малко, така, малко това по повод защо има толкова малко църкви. Да, малко поглед да обърнем и към историята, тъй като в момента настоящето ти предаване в Евроком е предимно историческо. Какви теми разискваш и развиваш там със своите гости? Ами, опитвам се да са интересни колкото и банално да звучи, теми и малко, малко известни, малко говорени теми, теми, които да речем разчупват клишета, теми, които а, дават познание за неща, които са крити, не са говорени. А, една от много честите ми теми е за реалното място на Русия в нашата история, а за, как да кажа, за манипулирани събития от нашето минало. Великота, това е директно се едно са моите теми, буквално. Ами, а загледай а, на 1 юни а, втората част на предаването, нещо което сме да твърда, мисля, че само колегата Антон Тодоров го е правил в а, едно от неговите предавания за българите, съветски разузнавачи. Междувоенния период. И започвам с един цитат от съвременен Руснак. Не с български цитати. Който казва, че а, а, Русия казва е държава, т.е. България е страната, която даде най-много, перифразирам, най-много убедени служители на съветското разузнаване. И тя казва, никога повече няма да има такива в нито, друг, нито една друга държава. Те така до днес. Дотшул се казва. Междувоенния период, от 20-те години на 20-ти век. Бях правил едно видео точно Майце -продавците. за Майце А, за за български политически лица от преди около, да кажем, 100 години или плюс-минус, които също са получавали пряко финансиране от а, руската Федерация, тогава все още Светски империя. Светски съюз. А не а от имаш предвид до 17-та година. Да, да, да. да. да, да. Впоследствие и съюза. Mm -hmm. а, едно от тези имена, ако не, се, не, ми, не ме бърка паметта, е Марко Балабанов. Mm -hmm. Нали? Mm -hmm. Допускам. Mm -hmm. Добре. <laughs> Имаше една книга Авантюрите на руския царизъм ли се казваше? Поспом... Технически са си авантюри, често казвам. Да. Защото, бая, сме си платили данъците, ми знаеш ли? Едно от предаванията предните години, аз вече четвърта година го правя, декември месец ще станат четири, надявам се, беше за. Кобургите и Русия, по-скоро страха на кобургите от Русия. Защото ние, Фердинанд, винаги сме го смятали за много прозападен. А всъщност Фердинанд в един момент с Стефан Стамбулов, който Стефан Стамболов също го мислим за прозападен, в началото и Стефан Стамболов и Фердинанд са били готови да се жертват един друг го в името на Русия. И в крайна сметка Фердинанд успява да жертва Стамбулов в името на Русия. Това за Стамболов не съм го и предполагал. Да. Бил е склонен в началото за дългодина Русия да елиминира Фердинанд, разбира се, да го убие, но да не... Така. Да се Но опитат, той чисто по убеждения Стамбулов е човек на така, идеите на последствие, Запада. Последствие, последствие. Всички минават през една русофиля, да не говорим, че а, Фердинанд в крайна сметка е човека, който а, прави доста на коленки на Русия, защото той не е признат, когато идва на българския престол. Много късно става това. И ми беше много забавно един а, такав съзнаеш колега от 24 часа, който го бяха. Извикали да коментира по БНТ пренасенето, връщане, пренасенето, пренасенето на тленното тяло на Фердинанд България, как Фердинанд положил като едва ли не Аврам, сина си в жертва на държавата, правийки го православен, защото Фердинанд е католик. И пропусна услужливо да каже, че Борис при раждането се е кръстен в католическата вяра и едва на две години го прекращават в православието. Не защото иска да угоди, защото това ни убеди нашия колега по БНТ, журналист, че понеже българите православни, те искат това. Да, би и руският руския цар го искал, ама така Фердинанд в името на българския народ. Руснаците му поставят условия, това наследника да стане православен. И той защо приема това условие? Ние ми, защото трябва да угоди на руснаците. Ти що мислиш, че Александър Невски е толкова голям в момента? Защото. Първо гигантоманията на Фердинанд да има нещо такова огромно. Батенберг е искал 3000 души да събира храма. Той първоначално проектът е бил 1500. Батенберг каза, да, да, ма се пак, нали, в столицата нема да бъде, Нека да бъде по-добре 3000. И в един момент Фердинанд каза, ха, -ха, ха за 5000 души. И така всъщност започва строежа на храма и. Друг любопитен И момент... И доминират руснаците, благодарение на Фердинанд. Да, друг любопитен момент обаче е, че към днешна дата този храм е кръстен на този руски светец от преди 700 или сигурно И над 1000 години. Има няма ние почитаме свети от първи век. Ця. Това няма значение кога е живял този светец. А то има ли някакво пряко отношение към българската държава? Формално погледнато в православието ние нямаме националности. Православието е безгранично. Ние както почитаме сирийски, гръцки, руски, румънски, какъвто ще е светец, той е светец. Църквата го е приела за светец, ние го почитаме. Други е въпроса, защо точно чуш светец на най-главния храм на една държава? Защото ето, виж, в Белград най-големият им храм, Сава. който Сава. е Свети Сава. Когато го направиха 10 см повече от нашия, да издадем. Да, да, великосръбския шовинизъм там. Класици. то да, не го коментираме. В Македония, верно, че това е храм от много по-късно uh, време, Свети Климент uh, Охрицки. Uh, Ей, те на чужд. Патриашеската катедрала. <laughs> <laughs> Кажи им ти, че чушт. е чущ. Техен си от всякъде. Наше. Uh, патриаршката катедрала в Истанбул, Свети Георги. Така че, хубаво, а, тук можеше спокойно Патриашеската катедрала да си запази старото име Свети Свети Кирил и Методи, обаче ето и другия факт, който много често пропускаме. Свети Син отвръща името, когато вече Руската империя не съществува, Руското императорско семейство е убито и що го правите? Борис подписва указа от Реверанс към своя кръстник руски император. Така че, да кажем, че наистина Русия... Много тежка руска и... да. стъпка в България, която мисля, че ние трудно ще преодолем. Безспорно тази държава има... Да не живеем с тази надежда, да. колкото и да мислиш те. Имат безспорна роля в нашата история, но имам чувството, че Прекалено много са жестовете на признателност, които ние сме Почват, а, демонстрирали през годините. Като започнеш от улици, булеварди, паметници, ми то половината ни център в а, столицата ни е посветен на, на руската държава. Ами паметника на цар Освободител Фердинанд го открива, мисля, че 907 г. годишното годишна от началото на руско-турската война. Фердинанд! Паметника на цар Освободител поне можеше малко да смисли да не е пред парламента, да е на някакво друго място. И ти си пресика, какъв символ на нашия суверенитет е сградата, която трябва да олицетворява държавната независимост и суверенитет. Да гледай, и пред нея паметника на чужд владетел. Къвто ще да е. Може и да е грък, може да е патагонец. Той е чужд владетел. Той не е наш. Свързани с това, че води война и е пребивавал в северна България ен броя месеци. Това е. И колко освободите от гледна точка на последващата ни история вече? Защото, верно, в историята няма ако, ама я да се замислим, ако ние бяхме оцелели в рамките на българската екзархия от Тулча до Велес, в последствие извоювайки епархии и в Македония, пък се бяхме стабилизирали 20 години, макар и под сянката на Падишаха, да нямаше да бъдем доста по-сплотени като, като общност. Да, може би щеше да ни се случи оная гадост като това, което беше на арменците геноцида, да, да поисколят няколко милиона българи, ама все пак, може би щяхме да имаме по-голямо -по чувство за единство. Може би Македония много повече сега ще да бъде наша, за да не говорим за, за Беломорието. Така че а, забравяме много често: нито една империя не мисли добро на малките, нито е от океана, нито тази, дето е а, на, на изток от нас. Те винаги гледат принципа разделя и владея. Разпокъсай ги, за да може да, да не ти създават на те проблеми. Ние това забравяме. И за това тук е една тема, която предполагам, че ти също а, си гореш привърженик к темата за националния ни празник. И виж, да зря момента, обаче по толкова тапашки начин го направиха, че по-добре да не го бяха правили. Към цяло, да. По-добре да не го бяха правили. Проби защото часа, и аз, че не им стиска. Да, Само по моите кампании говорих непрекъснато и настоявам. Референдум. Нека ние да си го определим. О, отстеслота. така ще остане 3 марта. Ня, бе... Гарантирано. Гарантирано. Със Все съсър... пак да дадем свобода на драгия българин. Това с референдумите е много по-долу нещо, човече. Е, има ако и превичи... повторим референдума Република или Монархи от 46-та, да, може да стане трети мали. Знаеш, че има политически сили, които само това си го използват като. Нека, но пък а, другите политически знаме сили да впрегнат правилата. мишци, както се казва, и да убедат този народ, че трябва да избере друг национален празник. Да, това би станало чрез сериозна реформа в образователната система не, и конкретно предмета е история. И малко наистина да се. Не, не е само предмета е история. Той виж, какво историята всъщност не е проблем начинът. По, по, темите, които им се преподава, защото се говори достатъчно и за лагерите, и за спасяването на евреите, т.е. уния примери на, на едно истинско гражданско общество им предвид спасяването на евреите. Въпросът е първо материала, който особено на десетокласници, на осмокласници, на деветокласници. Толкова неща им се изливат, ще горките не могат да се ориентират на моменти къде са. Брати и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Горан Благоев, за да ви напомня, че 55% от моите зрители не са се абонирали все още за канала Чефо. Приятели, направете го. Така ще ми дадете още повече стимул да повиша качеството и количеството на видеята, а колкото по-голям канал съм, логично ще идват и все по-големи хора. Благодаря ви! Насладете се на остатък от разговора. Тоест трябва по друг начин да се структурира материал от там. Идва според мен един от големите проблеми и другия проблем е хуманитарните дисциплини. Не може да ги решаваш и да ги учиш с тестове. Те се учат с... Практика. Изпитване. Изпитване. И то не е на изостяване, а възможност да разсъждават тия деца. Това е големия а... проблем за мен в българското образование. Ако отворим и още по-широката тема за а, това кога кое нещо трябва да се преподава, няма как да не обърна внимание на факта, че подивото се преподава в пети, в шести клас. Аз изпомням, че съм го учил в шести и нищо не разбрах. Абсолютно нищо. И аз някои неща не ги разбрах, но може би па, ние все пак бяхме нашите поколение по-близо до ония език, който се е говорил, защото част от турцизмите, диалектизмите някои от нашите баби ги знаеха и мен, голяма част от, от текста не ми е бил проблем да, да, го, да го възприема. Да. Така че ба, явно има нужда не от съвременяване на вас, защото не може да... Пипаш авторският. Имаше едно подигото на български език. Един е превод. То, е, то Беше се То, то, е, то, то абсолютно, да. Ау! Но все пак учителя за това е, за да му обясни, да му покаже, ако щеш, красотата на българските думи. Защото ние, за съжаление, връщам се към началото на разговора. Езика ни жестоко обедня. По повод това, което каза мощите на Фердинанд. Българи българския репортер масово ни говореше, а, нетленото тяло на Фердинанд се връща. Тленото тялото се връща. Бога ми, връща се нещо, което да е било. Фердинанд не е умрял тук. Пренася да, се, се. пристига, български язик има богатство. Може да ги кажеш тия неща. Се връща. връща се, какво се връща? То така звучи все едно, той сам ще си дойде. Ще си дойде, да. да. Така е поднесено. Като в един репортаж във Вярва общество излиза мъртвец от църквата. Жената искаше да каже, изнасят мъртвец от църквата, а па попа вика си търси парите, нали, някой кой ще му плати погребението. Така го каза. Излиза вика мъртвец от църквата, а попа вика се штура, кой ще му плати. <сък> <сък> Двусмислицата на български язик. Аз тъй като съм сериозен радетел наистина за преосмисленето на повечето имена на Софийски улици, булеварди, до каква степен това е реално възможно. И толкова ли е трудно, от друга страна, просто да се преименува една улица? Това е, според мен, просто промяна на 15, 15 на 20 табели. И не вярвам някой толкова да възроптае, че не се казва Дундуков, а ми се казва примерно някой български генерал. Колев, защо не? Или Йоанна Семвтори. Да. А не да са на нашите царе малки улички. Ти виж, че това още по времето на, на, монархията това нещо се случва. И сега другото безумие ще ти отговоря. Какво мисля? Безумието на Фердинанд да наричаме улица. Булевард. Фердинанд все пак е противоречива личност. Да. А, пренасенето, донасенето на неговото тяло е редно, защото той е бил държавен глава. Да си почива на българска земя. А пропо, между другото, се говори, че неговата воля е било да бъде погребан с съпругата си, т. Мария Луиза е погребана в Пловдивската католическа църква Свети Йосиф. Що не го сложиха там Фердинанд? Още какво се случва във Врана? Дали не, не, не ставаме свидетели на формиране на средище на монархическо поклонение? Защото Симеон погреба там и първородния си син, който пък изобщо не е расъл в България, не е раждан в България. Та са ни е много интересни процеси, които някакси под лустрото, аху, нали, донесаха Фердинанд. Малко тия въпроси също никой не ги задава да. и не се замисля. А, така че. А, ние сякаш отиваме от една крайност за друга крайност. Като се помислиш, а, дали всички личности, на които са на, наименовани улици, заслужават тази чест и тази почет? Примерно, дали трябва един от централните столични булеварди да бъде Тодор Александров, а го се да е някъде по-в кварталите на София? Ето това също са въпроси, които ние като общество, като столица, трябва да си ги зададем. Дали не трябва да се въведе една нова система на преименуване и наистина всеки му според заслугите. Болевард Левски, слава Богу, имаме Болевард Ботев, имаме, ма на колко още а, личности нямаме Калуян Калуяне улици, той е Калуян, не е цар Калуян. Ма замисли се на библиотеката, библиотеката в София, националната е Кирил и Методи, не е свети, свети Кирил и Методи. Ме те са светци, Що не го направите а, и не е трудно въпроса обаче че някой пак ще тръгне да търси политически дивиденти някой пак ще вопия че ние видиш ли заличаваме националната памет защото още нашите предци, след освобождението са решили така да нарекат тези улици ама добре бе и нашите предсипа след освобождението толкова са били залети от русофилията. А Димитър Маринов за мен е един страхотен автор, който е повече известен като етнограф, като писател на народните традиции, обичаи, на обичайното право. Той е бил и политическа фигура, обществена фигура, борец, участник в борбите за църковна независимост, любим русофоб. Много обичам да го цитирам. Невероятен човек. Той казва в един момент наистина какво докара русофилията в България. Храм като Александър Невски, имената на централните софийски улици Сена а, а, руснаци. И тук, извинявай, много често цитират Петър Стоянов, който, нали, какво казва като държавен глава ти казваш? Знаеш го, предполагам, <пълълзвава> да, да го припомня. Видеото нали... в интернет, което да, циркулира. Да. Като се разходиш тук, да се водиш, това, да. Да, колега президент, чужд държавен глава на посещение, ние казва пътуваме, по коя улица пътуваме, кой е боливарът. боливарът руски или цар освободител, а та хубава катедрал, сигурно български светец. Ми не е, казва Мецки. на свети Александър Нески, ами това е сигурно ваш владетел, мине, не това е руския император. И накрая казваш, вие сте добре дошли в една държава с древна история и достоинство. Ами Петър Стоянов има ли реалната власт да промени нещата има? Седе се, беше ли на власт? Беше на власт. Що не почнаха те първи да демонтират моча? Ами седяха и дремаха. И накрая пак до никъде. Той ентусиазъм с демонтажа на така наречения памет. Става... До никъде. Пак типично по български половинчата история. И аз се притеснявам да не взема да го върнат. Защото и това може да стане. Е, не, не. Това вече е абсурдно. Защото а, то вече хо, е за скраб в някакъв гараж. Хо, моля ти се. Не помна кой стар паметник го бяха. А, на владайското възстание, така наречено, войнишките бунтове, като пътуваш към Перник, загледай се, паметникът е почистен, не е демонтиран. А, този, който болшевики. се отляво. Да, да, да или сухатуш. отясно, като идваш от Перник. Да, до една бензиностанция, да, да, да. софиянци се сетят. Нямаме деднага. паметници, ние нямаме паметници в София, знакови паметници на, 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 на хората, които благодарение на тях има тази държава. Има предвид държавата, която възниква от 160 на година. Нас спът няма паметник, нали? Точно, Точно така. На кой друг още да кажем? Та, да, да колко няма паметници? Обаче на Борис то, няма май. няма. Аз бях в един инициативен комитет, включително в името на идеята. Те бяха три в един момент, обединихме се, стана един инициативен комитет и солична община на едно обсъждане. И то хора с десни убеждения. Така извъртяха нещата, че ние накрая. Се питахме кое мястото на Боризо София. <сък> кое е твоето обяснение? Защо толкова трудно се случва всичко у нас? Стане ли дума за промяна, очевидно, промяна към нещо хубаво, към възстановяване на националната ни идентичност или поне опит за възстановяване на идентичността? Ами знаеш ли, аз мисля, че а, без да го превръщам в икона, но много точно го е казал Левски българина обича свободата, обаче приема я, коя, когато моя поднесеш на тепсия. Е, това е. Ние много обичаме София да е малката Виена, да е европейски град, да е чиста, да. обаче някой друг да ни свърши работата. Аз ще карам скъпата кола, ма не ми покачи около мене с зарито, с буклуци, няма да се сета, да се обада в общината и да кажа, пичове, аз да ви плащам данъците. Що е тази кочина? За мен е важно в моята кола аз да се чувствам добре, като в собствената си кожа. Дреме ми там, че кърлежи, змии и тем подобни ще пълзат из, из пространство. Това е, ние се чакаме някой друг да ни свърши работата. Ама проблема е, че тия дето трябва да ни свършат другите, стават все по-малко. Все по-малко са мотивирани, защото трябва да ти кажа, че аз, който ме знаеш, че не съм от хората, които пропускат протести. Само ако не съм болен, няма да отида. А, и сме се виждали и на протести в защита на Украина, и, и за моча, и въобще. И аз почнах вече да се демотивирам, защото тук ние сме едни и същи. И това е. Не, не се случват нещата в общество, което не чувства потребността. То, то виждаш, то не чувства потребност градинките му да са подредени, да са окосени, да му е почистено. Ти очакваш за велики идеи. Същевременно, времено, как да кажа, у нези, които са градили София, след освобождението, те са живели с мисията, че правят нещо, че оставят, че трасират пътя към едно много сериозно, светло бъдеще, колкото и клиширано да звучи. Някакси сега има една умора, една апатия във всички нас, защото виждаме, че нещата, колкото и да искаме, не се е случва, Ако щеш, може би нещата са такива и в глобален план. От друга страна, дай да си го кажем менталитетно какви сме. Ми явно такива сме. Това си заслужаваме. Това, че имаш тук там някакви проблясъци сред личностите, явно ние като цяло сме си и този менталитет трябва да го видим, може би, още в османско време. Точно на там исках да те а, заведа. може и предосманско, знам ли? Дали това въобще не е някакъв парадокс на нашето време, а винаги да е било така. Само се замислям колко души се присъединяват към четата на Ботев след като а, акустира на българския бряг. Еми, не съм много. Не Никък съм много. Да. Никъде. Да не че да. останали Да същите. не говорим, а, и това си го позволявах по време, без да се правя на герой, разбира се, по време на директните, защото и от, на първи а, юни от Враца съм правил, на, на втори от Околчица. Враца винаги съм припомнял как Ботев идва във Врачанско и го посрещат затворените порти тактично. И сега ще кажа, а, извинявайте, ма Враца си прави а, помен с чужда пита, защото Враца <същ> посрещна Ботев с затворените си врати и ако му беше помогнала Ботев, може би нямаше да загине в а, Врачанския Балкан. И виждаш ли цинизма ни? Да героизираме жертвата, която ние сме направили. Ма не наша жертва, ми ние сме причината този човек да... Да загине по този нелеп начин. Друг въпрос е въпросът дали не е убит от своите си за пари. Нека и това да не забравяме. Има ли такава? Теория? Че ние сме си ми, е и крайна сметка. То откъде ще знаеш какво е станало? Друг въпрос е въпросът, че да не обичам да се а, унижаваме с това народ от предатели, всяка навсякъде има предатели. Къде повече, къде по-малко. Да, може би при нас поради а, така обичайното, как да кажа, съжителство с по-силния пет века, Она е хубава фраза и отърча конака, или не, тук се говорят а, приказки против него величество султана, аз излазям. А, може би повече формирала националния ни менталитет, отколкото на други нации с достоинство, защото стига да не досаждам. Един много любим мой пример, а, в Польша, в Краков, на центъра имат една много хубава галерия. Някога това е било покрит пазар за търговия с сукно и така се и казва сукеницата. На втория етаж страхотна картина галерия с стари майстори, така романтична история. Има една картина огромна, може би колкото тази стена в студиото. Германия, Прусия приема клетва за вярност към Польша. Знаеш ли, че по време на немската окупация немците се търсили тази картина да унищожат? поляците, които са от двете страни в сандвич, от едната страна руснаци, от другата страна немци, държава нямат, партон, на руло тази картина и се крие. И никой не е предал. Никой не е казал, е там, леди кой си е, или къде си се е скрили. И сега тази картина е белег на чешко, да, полското, на полското национално достоинство. При нас 100% и някой щеше ще да да каже е там е картината скрита, унищожете. Е, но пък има и примери като Васил Петлешков, който пък казва само съм други, е, няма. Така е, така като е. И Левски, да, да, така е, има го. има го, Затова казвам, не бива да се унищножа, унижаваме, да се само унижаваме, но все пак трябва да погледнем къде са другите народи, къде сме ние и да се опитваме наистина да извличаме това, което е положително, обаче, когато осъзнаем, какво не сме, защо не сме и да се опитаме да сме. Просто да си погледнем критично към себе си, защото а, всичките тия патриоти, които ги виждаме в момента, ха да се замислим и те като патриоти колко правилен български говорят. Тоест, дали патриотизма ни не започва от това ти да говориш правилния български език. Да. Ти да почиташ преди всичко своята нация а не да ми поставя знак за равенство между а, а, българофилията, т.е. между българското и между русофилията. Ми това е шизофрения. Това не е патриотизъм. Това е когнитивен дисонанс, <laughs> както се казва. <laughs> Абсолютно. Та по въпроса на улиците, а, да не забравяме, че пак ще се върна към Димитър Маринов. Русофилията е била, а, така, как да кажа, а, пандемия, която е цялото следосвобожденско общество, защото. Така или иначе, той е величаяло руски император, руснаците, чето, отхвърлили сме османската зависимост, освободили са ни и някак си естествено тези улици започват да се появяват в София. И аз се замислих, че София е лишена от много красиви, романтични названия на улиците. Къде гледах скоро? В Дрезден имаха улица Вишнева, примерно. В Берлин, Унтердендлинен, под Липите. Ние е хубаво заведение ама но нямаме улица. Пример да речем улица Липова, улица Лозарска, Лозенец, например, поне има хубаво название. Е такива по-романтични названия, стари имена, които сигурно ги имало в София. На, преди буквално три дни се разходих в квартал <към> Горна Баня, около едно място, <към> наречено Манастирска Кория. Не знам дали си го чувал едно. Кория. Кория. Извинявай. Кория. Еми аз пък за се втел открих тоя Ам, Шумак <си> и а, ми направиха впечатление <си> имената на улиците в района и сега ще ти прочита няколко, защото определено ми харесаха. Ако мога по някакъв начин да те а, оборя. Улица да кажем, Ехо, Буен поток, Патриот, Кристал, Дага, Ама чакай, това Маркова са нови, Баня. Нови, нови улици, които мисля, че не ги имало. Говоря за центъра на София, разбираш ли. В, центъра не, в центъра, центъра не. И аз живея в квартал, който има улица Природа, улица Пролет, Рудопски извор, Пирински проход. Се е хубави названия, но стари имена, които да, да, да покажат съхраняване на паметта, няма. Знаеш, каква идея имах. И ако се бях кандидатирал за общински съветник, със сигурност бих е издигнал в моята платформа. Във всеки софийски квартал да има място на паметта. Една табела, която да ти казва: този квартал възниква тук и тук, по този и по този начин. Най-напред е имало това, после има това. А, ако щеш историите на улиците в центъра, а защо не и в старите квартали да ги имаме. И това нещо съм го виждал в Москва и то е много хубаво. А, но все пак Москва, стара а, имперска столица. Коя улица тази преди, пред, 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 пример да речем, еди кой си век е била улица Кожарска, после, да речем, става еди каква си, после става Джержински, после еди... историята, применуването на улицата, какво е имало на тази улица. Това са хубави неща. Не само, хайде, общината, верно, тук да ме сложи. А, да ми казват кой е Левски и на български и на английски. Има едни много хубави нови табели, не знам дали да, ти е в ПСУ. Не е лошо, да, но все пак историята на улицата, историята на мястото ми е също интересна и мисля, че ще бъде много любопитна не само за, за Софианци, за и за гости, за, за туристи, защото се вижда, че това е град, който има своята история, своята памета. Някакси паметта я загубихме. Да не говорим по кварталите колко интересна памет, художници, които са рисували от определена гледна точка, които може да ги видиш местата все още. Това е също част от паметта, която може да стане масово достояние, градинките да бъдат малко по-очовечени. Безспорно компетенцията ти по тези теми е безспорна и ми е много интересно защо някак си не успя да прокараш тези, тези желания в своя политически О, път. да ли говорим на тази тема. Просто защото, може би, както се казва, не съм попаднал на подходящото място, подходящото време, така да приемем. Да. А би ли имал отново желанието, шанса или по-скоро смелостта да навлезеш отново в. така да генерализирам тази тиня? Не знам. Не знам вече дали го искам въпрос на много неща. Не виждам, как да кажа, мисля, че политическият живот в България по начина по който се води обречен. И много скоро ще си платим сериозна цена за това, защото някак си политиката не е визия да кажеш на обществото какво наистина трябва да се случи с риск дори да не спечелиш, но да им го кажеш. Политиката е на всяка цена ние да се доберем до властта, до не завете над 1%, за да може да на следващите избори. А българина гласува клиширано, стереотипно. Аз, и да хулим другите. Аз не, да, и да хулим другите. Това е. Ами не, виж, те другите някои имат нужда, защото един час за какво се кандидатирам? За да покажа, че аз съм по-добрия, че аз мога да направя това, което другите не могат да направят или не искат да направят. А затова искам да ви убеда, че ставам за политик. Но някак си много клиширано вървим и, и как да ти кажа, а и политика без пари трудно се прави. Да не кажа почти невъзможно. Така че нещата опират до това, да, така, да можеш да говориш там, където те чуват, където имаш съмишленици, има достатъчно социални мрежи. Това, че си давам идеите, не ме притеснява. Пък, ако има кой да ги реализира, добре е дошъл. Ако някой пък види в мен самишленик добре е дошъл. Готов съм да протегна ръка. Стига, разбира се, а, идейно да си съвпадаме, защото на всяка цена протягане на ръка... Добива. Моите наблюдения са, че политическите послания стават все по-кратковременни и... Обръщат внимание по-скоро на проблема на утрешния ден и максимум на една седмица напред. Аз Ай не да разбирам. Да кажем година. Година. Да кажем година. Добре. Шенген, еврозона. Страхотни цели. Супер. Ама това ли? Какво се случва с тази държава и този народ в е, диапазон от 10, 20 или 50 години? Благодаря ти за това, което обръщаш внимание, без нали, да си правя някаква реклама с задна дата. И като кандидат за парламент, и като кандидат президент, аз се опитвах да, да, покажа това, че трябва да имаме визия за бъдещето и то далечното бъдеще. Хайде, далечно 50 години, както сега не се знае планетата, дали ще има. Но близките 20-30 години, да, една стратегия за близките 50 години, трябват политици визионери. В глобален план, както виждат нещата, как се развиват, къде е бястото на България в, в това глобално а, тресавище, дали ще затънем, дали ще успеем да изплуваме и вече чисто като държава, като територия, как се развиваме, какви ресурси имаме, с какво разполагаме, кое трябва да ни бъде приоритет. Аз сме да твърда, че а, републиканци за България, на което бях съосновател, после имахме една много хубава коалиция с... А, на Национално обединение на десницата а, имаше много добра демографска политика, защото демографията не е само ниска раздаемост и висока смъртност. Демографията е да можеш да създадеш условия и в най-малкото населено българско място, такива каквито ги имаме в големия град. Да има лекар, учител. Точно така. Да има банка, ако щеш. Работеш банкомат, нормален транспорт. Ти знаеш, и, че в Западна България има градчета, в които няма работеща банка, няма поликлиника. транспортът е с едни маршрутки, които може да получиш световъртеж две седмици наред, ако се качиш. Железопътният ни транспорт е безобразен. Ето това е решаване на демографската криза. Не може София да се претъпква с жилища и с строежи. И то вече толкова е грозно и еклектично, че а, просто тъжно ти става да виждаш какво се случва с големите градове. И ето тази визия някакси не я виждам. Защо? Защото а, трябва краткосрочно да им обещаем 800-те дни. Сега вече не са даже 800 дни, защото никой няма да ни. Повярваме да се оправим от днес за утре. И оттам нататък след нас и потоп да се напълним с а, инфлационни а, средства, вместо да ни обяснат как може би е добре наистина да затегнем коланите и да можем да почнем да живеем след година, две, три, ама всички да затегнем коланите. И знаеш ли, много тъжно ми стана, когато в а, кампанията за парламента, мисля, че 21 година, аз казах, че един от моите модели като политик е премьера Рюте, който ходи с колело на работа и се живее в жилището, което си е купил скоро след като е завършил университета, нещо от този Тоест, българският политик не трябва да ползва облагите, които му дава да накоплатеца, ами да се живее така, както е живел до сега. Тоест, политиката не бива да е средство за облагодетелстване. Когато казах, че ако вляза в парламента, първата ми работа е да предложа Свиване на депутатските заплати с определен процент. Им е, казаха, е, това е популизъм. Не, не е популизъм. Не може пенсионера да събира стотинки, колкото им да им дигат пенсиите. Нека един депутат да отиде да живее с една средна, не казвам ниска, средна пенсия. Да видим как ще се оправи. Не може те да си гласуват и пенсия, прощавите, заплатата им да е процент от еди каква си заплата в държавата. Не може така наречения социален президент Румен Радев да не коментира каква му е заплатата. Нали си социалният президент и ти? Нали си така да няма бедни в тая държава? Понеже спомена за политическото визионерство, има ли политик в новата ни история, който да, така, да ти приляга на вътрешния усет за поглед в бъдещето? Човек, който е демонстрирал, че гледа малко по мащабно от седмица-две напред. Ми ето ти един Стамбулов. Стамбулов, въпреки косурите му, въпреки това, че е бил диктатор, мракобесник, все пак той много ясно е трасирал посоката на България, въпреки изкушението му, за което говорихме към Русия. Цар Борис с така всичките не толкова известни недобри страни на неговия характер и менталитет, все пак е бил един от добрите български а, държавници, защото в крайна сметка това, което успява да, да направи, не е никак малко. Да, и той допуска грешка, но все пак оцелели сме по време на Втората световна война, не е имало война на наша територия. Тоест, визията наистина е много важно качество за един политик. А, модел, примерно, е на Маргарет Тачер. Когато може да рискуваш политическата си кариера, да кажеш на да стъчкуващите миньори, гледайте си работата, няма да стане вашата. Може да допуснеш тия хора да страдат и да са в недоимак, обаче виждаш визията. Не, че всичко сега цъфти и в Великобритания, виждаме и там и глупости правят, но, но виждаш, просто трябва да има а, човек, да, който се е хванал с политиката, трябва да е готов да рискува кариерата си, да загуби, но в крайна сметка да остави след себе си отъпкания път. Един Черчил, който изобщо нямам основание да го харесвам. Най-малкото, защото Той неговите, не неговите, харесва, мой. неговите бомбардировки са сринали родната къща на майка ми през 1944. <рес> та Чисто в битов план не го харесва. Не, и по принцип, защото не ни е харесва, защото заради тази година доста неща се случват, Бог да го прости. Но един Чърчил, какво казва, когато му поверяват властта в Англия през Втората световна война? Не ви обещавам нищо друго, освен кръв, сълзи и пот. Не казва, ей, сега ще ги отблъснем, ние сме много готини. Напротив, казва им, ще бъде тежко, не си правете иллюзиите. Никак няма да бъде лесно. И накрая обаче, въпреки, че им носи победата, губи, но остава Чърчил. Паметника му е до Уестминстърското аббатство, един от великите британци. Той ли също беше казал фразата «Целият досегашен живот е бил подготовка за този момент, в който стъпвам?» Възможно, в това, да не мога възмите. да бъда точен, но Възможно е да го не. е казал. Но така или иначе това са хората с замах, въпреки политическите грешки, знаем по време на Първата световна война и той що не ни харесва за някои работи. А, обаче и той, неговите грешки с голямото кръвопролитие на Чанакеле, на Дарданелите. Но така или иначе остава, остава с това, което успява да даде на цялата нация, дори, пак казвам, да си рискува а, да си рискува кариерата след това. Докато мисля, че сегашните ни политици са се вкопчили просто защото кой го е страх от Сретен Йосич, кой го е страх, че няма да получи друга сигурност и милите на всяка цена да се във властта, да ядат и да преяждат и не осъзнават, че в крайна сметка всички отиваме на 2 метра под земята и както казваше един покоен владика, катафалката ремарке няма. Това трябва да го помним всички, не само политиците. Фантастично е, да. Просто живеем в една такава иллюзия на моменти, в това опиянение от новия век, безкрайните възможности на дигиталния свят и бързите удоволствия. Някакси... Това визионерство е абсолютно някаква химера. Говорейки за тези имена, които ти спомена, да кажем в случая с цар Борис. При него на какво отдаваш тази. Безупречна и безмерна народна любов, на която той се е радвал. Той е бил един от много обичаните български владетели поправим малко бъркам. Точно така и а, общо взето мисля, че големия срив в а, българското общество настъпва наистина след неговата смърт и за това при все, че 9 септември така не че е ще да се случи. Дали ще е на 9 или на друга дата, руснаците по начина по който са се договорили с они умници от запад да ни делат, да, беше, нещата са ще ли да, да. се случат. Да. А те още при това мисля, че и Техеран почват да се леко да се договарят. А, нещата се вървели в тази посок. А, да задоволят амбицията и елчността на Стали, но ние са били готови пак да ни жертват. Но не се знае по какъв друг начин щяха да се случат, ако той беше останал жив, ако ние бяхме успели да излезем по-рано от войната, дори с цената на това да загубим отново Македония и Беломорието. Борис е изключително интересна фигура в нашата история и не съм много сигурен, обаче дали имаме много безпристрастен анализ, тип биографичен, на неговата личност, защото първо това е като младеж, той е под много силната сянка на баща си. Ако ще, само поради факта, че сина не допуска бащата да се върне, Колкото и Фердинанд да искал да дойде отново в България, не го допуска. Това също е много показателно не само за държавническото мислене на Борис, който знае, че народа не харесва Фердинанд, но и за това каква връзка и доколко им е била силна връзката между баща и син. Защото наистина твърда, че Фердинанд е бил изключително авторитарен като поведение към Борис и Борис е бил си духовно смачкан от, мачкан от баща си. също така, грешките, щеславието на Борис, на, на Фердинанд, според мен са били примера на Борис, как не трябва да се държи в това общество. И то е точно обратното. И то е точно обратното. Колко искрен е бил спрямо а, хората, не мога да кажа. Но факт е, че той е пътувал. Значи не можеш да го правиш лицемерно и да си популист и да обикаляш по селата с извинение при смръдливите си подърци. Абсолютно, си, да. А, с и в нашото уважение, село е идвало той, да. А, да. Да го правиш, да се показваш. Според мен, човек, който все пак е минал през фронтовете, а, бе живеел със страданията на тези хора и в някаква степен го е правил искрено, както да речем и царица Ивана. А, те са били достатъчно, как да кажа, скромни хора, защото ние нямаме пишна монархия, това което Фердинанд остава, скромни хора и според мен на българите това също им е харесало. Борис обаче е бил много хитър като политик и затова виждаш колко особено 34-та след преврата, как ги изпързаля преврата джиите и си установява едноличната власт. Така че има много какво според мен да се а, учим от личност като Борис, без да го идеализираме, разбира се. А, и за съжаление големия проблем на българите е, че 1900-и коя година дойде за първи път Синчето? Особено старите хора, които помняха Борис, те посрещаха в лицето на Симеон Борис де-факто. И много хора, пък като нас, по-младите, които знаем какво е бил Борис за тия поколения, си мислихме, че ето Симеон, който е идвал от Европа с друг менталитет, с друго образование, ще вземе по друг начин, друг менталитет на, на обществен живот да зададе. Той обаче се оказа поредното разочарование. Ей, той да се беше случил кадерен бе, той да се беше случил читав. Няма как. Когато ти си зависим от много неща, няма как да се случи. А добре, той от какво е бил зависим, когато е Ми бил. Трябва да четем някои неща, да видим. Сега не мога да ги твърда, защото пък са част от жълтата преса в Испания, ма. Определени зависимости, пазаеми, пък дадени или финансиране от някъде от изток. Ти виж политиката му каква е. Никога срещу Русия. И баща му беше така. Не, че баща му също спечели от това нещо. Но да приемаш Митрофанова, когато Путин е агресор в Украина, някак си, на какво намирисва? Да. Така че тази личност, според мен, и ако трябва да гледаме от гледна точка на наследството, Симеон II за мен е повече Фердинанд, отколкото Борис. Може би без чак такъв култ към личността. Е, никой не му го оказва, защото бързо се разочаровахме. В него и бързо видяхме за кой да реч. За, защото, в крайна сметка, много, да, много често се шегувам. Да, 96-та мисля, че дойде. И тогава си спомням а, как а, се шегувахме, а, тъй като помнеш при Жан Виденов колко беше нагнетено. Жан Виденов се изнесе в Виетнам на някакво посещение, докато царя беше в България. Си казвам, е сега някой, ако викне референдум, монарх или република, отнесъл го и Жан Виденов, и републиката. И ние сме се възстановили като монархия, слава Богу. Никой не го каза, но знаеш ли, след това какъв случай имах да стига да не досаждаме при Петър Стоянов. А, Петър Стоянов, който така, покани алтернативния патриарх да се закълне пред неговото Евангелие и бойкотира Богоявленския водосвет. А ние с една колежка Зорница Венкова от Бенете, от Ефир 2 отразяваме Богоявленския водосвет. Пътрях излязал а, пред св. Александър Невски и царя там. И аз вечерта показах къде е бил президента, показах къде е бил цар и показах архивни кадри от преди 9 септември, как цар, армия и църква са били винаги на едно място. Твърдят, че Нери Терзиева се обадила в новините да каже, че Петър Стянов питал ние дали не сме обърнали държавния строй. Вбесил се много сериозно, на този мой исторически ремейк, който честно казано, в крайна сметка, нищо не му пречеше на Петър Стоянов, да не подхожда по този, как да кажа, леко, непремислен начин по отношение на църковния разкол, защото нещата пак не станаха така, както ги бяха замислили. Според мен, умееш да ги разтревожваш от време на време. Там ми е работата това е работата на журналист. Както се казва, ако един журналист почне да пише това което трябва, значи не е журналист. Значи е говореща пропаганда глава. Абсолютно, да. А пропагандатори, мисля, че те добре захлебват в момента, но не мога да бъда пропагандатор. Трудно ми е. Пропагандатора винаги безусловно приема това, което му се каже, пък човек, който има моето критично мислене, трудно става за пропагандатор. Да, права си антиреклама в момента, защото пропагандата и от едната и от другата страна а, действа. Но не мога да бъда пропаганда. Но едната е много по-силна и много, по много повече средства. Мисля, че едната за нея. е силна и брутална, другата е по-прикрита, но мисля, че така. Почвам да имам едни леко неприятни наблюдения, въпреки че аз съм много за тази кауза и мисля, че тук е голямата грешка. Но знаеш ли, на война като на война винаги и двете страни си работят с своята Супорките. пропаганда. Супорките. И ще дам пример не от нашето настояще. А, войната, 44 година е беше кръгла годишни на колко 80 бомбардировките. Ако отвориш българската преса от времето, когато са жестоките бомбардировки над София... Това е фантастично. Сигурно в Народната много библиотека неща има... Има, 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 има тези гадове, американските агресори, как се сипаха едната църква на преображение господне в долната част на Лозенец, е, много сериозно е пострадала. И те дават снимка на църквата, да. тези гадове, как нали, даже пред храма не се спират, обаче няма да прочетеш за реалния размер на жертвите много по-подробно ти се дават успеха на немските бомбардировки, да речем предишните години над Лондон и Ковентри, което също е пропагандния ефект. Да. Не казваме ние колко сме зле, а виждате ли колко сме успешни спрямо от другите. Което може би е добре от гледна точка на това населението да не изпадне в ступор, че видиш и тия ни смазаха. Ма какво да не изпаднеш в ступор, когато софианци стари до ден днешен помнят как София обезводена и бягат кой както може. 3000 души ли загиваха? Мисля, 3, че 1500. 5, 000, ага. не. не са три, но не са и малко, още повече да не говорим, тя бомбардировките е една, това между другото една от темите ми в памет бездавност, много често под различния глия права, защото продължавам да смятаме, че ние нямаме и памет за това нещо. Дълги години си мечтаях, непрекъснато съм коментирал тази тема, когато има повод, че нямаме паметник на жертвите от бомбардировките. Имаме само една срязана на половина морена зад, на задния вход на парламента там в градинката, която пише какво се е случило. И аз си я загледал тая морена от Витуша. Сещам да си я, си я Същам, загледал. Си, да. Ете, това е паметта ни за бомбардирана София. Даже мисля, че и по музеите април месец бях в Дрезден, трябва да ти кажа, че въпреки, че Дрезденския градски музей е доста допотопен от така фризиран от времето на соца, но това, което се показва като една малка заличка посветена на бомбардировката, просто те изважда изравновесие. Из Връщате обратно в филма. Ми, там се оказва, че една част от хората измират от задушаване по време на пожарите. Показват и стопени вилици, стопена бутилка. Макви. Толкова силен е бил пожара, толкова е била. И защо унищожават Дрезден? Що не бомбардират само... А, ЖП линиите. И тук трябва да ти кажа, защо не ставам за пропагандатори в двете посоки, защото, за съжаление, не мога да мълча, когато има несправедливости на, на, и от тяхна страна. Какво е карало англоамериканските бомбардировачи да разстрелват жители в Дупница, когато бомбардират Дупница? Стреляли са ги от тупор от самолетите. И това е военно престъпление да бомбардираш военни обекти, да речем летище. Сега скоро има годишни от бомбардировките над летище Карлово, защото нашите се направили на бабаите свалили някакъв самолет и ние решили да им го върнат и яката са им го върнали. А, да бомбардираш летище, да бомбардираш жепелини, пристанища, стратегически обекти, да. Що бомбардираш мирно население? Какво ти пречи? Всъщност, кое налага бомбардировките? Да ни да извадат е? по-бързо торта стълна война. И любимия в кавички Чърчил, щом като лекарство е подействало, увеличете дозата. Включително пък българите, които от другата страна пропагандатори, една каква беше вълка, нали вълка, не мога да се сета, възрастни софианци я помнеха по радио BBC, защото се слушали нелегално, наближава, казва, 12 без 5, наближава за Софийските павета. До сега казва околностите на София, сега вика и да реч на жълтите павета. И това са хора, които служат на една власт. И ти пропагандираш да ти унищожат столицата ми. И това не мога да го приема. Както не мога да ги приема уния майце продавци, така не мога да ги приема и уния другите. Прав си, напълно. Uh, в контекста на това време uh, обръщам внимание и на абсолютния парадокс в това, че ни обявяват война на 5 септември, ако не се лъжа СССР. А, гаденките, разбира се, а, че а те, а как да дед... влязат и как да влязат? А на девети, те са освободители! Къде е логиката? Ами, Пропаганда е логиката. <рък> е абсурдно да. Ме, и, и слава Богу, че има млади хора като тебе, които задават тези въпроси. Защото как ще влязат руснаците? Какво ще ни освобождават, като ние не сме им обявявали война? Нали, другия, другото безумие, което също и това да си го кажем. Уж символичната война, която обявяваме а, декември 41 на Германия и на прощави на Великобритания и на щатите, и дето парламента ръкопляска, като обявяваме война и Филов като тия да казва на царя, че са ме обявили война, царя казва, бе хубаво обявихте война, поне да не бяхте ръкопляскали. Нали, съзнавали какво се случва. Фу ще обявяваме на другия край на света на някой да сме дето, да, да, къде сме тръгнали? Барабар петко с мъжете, ама не да сме верни на Хитлер. че се пак сме си спасили евреите, защото и това можехме да не свършим. Е, само едните. Е, другите, и за това може да говорим, ако имаме време, ти си казваш. Но, войната, ами тези гадове как ще влязат, като ние не сме им обявили война? Не само съветското посолство си действа. Резидента Дмитрий Федичкин действа като съветски дипломат и събира сведения за а, Съветския съюз, за съветското разузнаване. Естествено, основно е а, какво правят германците тук. В крайна сметка, ние сме съюзници с германците. Сено някой за НАТО да събира сведения за руснаците през България, ми това е национално предателство. Ние сме съюзници с, с НАТО, в крайна сметка. Харесва ли, не, не ни харесва, но ние сме съюзници. Не трябва да, да бъдем лоялни. Ей, Богу, по-добре с НАТО, отколкото Варшавския договор. И в този ред на мисли, скоро изцепката на държавния ни глава, че била обществена тайна, че НАТО помагало войната в Украина, на, на страната на Украина, това, извинявай, какво си позволява той да каже? И че всичките тия видиш ли инструктори, които НАТО праща на Украина, ми те казват, като са на първа фронтова линия, ми това е участие на военни специалисти на НАТО в войната срещу Украина. Ми ти, пич, директно запалваш огъня, бе. Той си говори като Лукашенко от повече Ама, от 6 като месеца. Ама говори като Лукашенко, Конституционния съд да фане и да направи импичмент, защото този човек наистина става невреден. Той става опасен за националната ни сигурност. Не за националното ни достоинство. За националната ни сигурност. И тук е обаче моето голямо колебание, което смея да го кажа. Дали пък уни отвъд океана не ни го туриха, за да има някакъв балансер с Москва, защото Вашингтон със сигурност си дава сметка, че няма интерес тотално да си прекъсне отношенията с Москва. Нещо, което ние страдалите от съветския бутуш много бихме искали. Ама не става. Така че почвам да си мисля, че ни слагат едни такива точно е, не си ли ги избираме и от от другите. Бе, хайде да избираме, молите се. Кой да, да, щеше да даде акъл на Корнелия Нинова да даде такъв добър антипот антипод на ОНАК, където зорлем е тук? Решетников. И да. Това го помним. И в последствие имаше ли шанс? Ай аз ми беше ясно, че като от малка партия нямам шансове, просто излязах в това състезание. Първо, защото така и двамата от коалицията. И от идеализъм, предполагам. От, от, точно от идеализъм да можеш да кажеш на българите какво мислиш. Да. В една друга среда. И а, без, разбира се, да имам а, каквито и да е било, било иллюзии, че ще а, успее или пък от някакво ще слави, видите ли, аз съм кандидат президент. Напротив. Това губене на време, може би всеки да го на нещо друго по-смислено, както и да е. Винаги има полза от уроците, които се учат. А голямата грешка на Бойко Борисов, Професора Герджиков от университета, може да бъде един чудесен български президент в момента, но койка накара Бойко да застане така явно зад него? Целият герб да засни за този човек и него го употребиха. Защо? Университетски преподавател с академично поведение. Нали се сещаш момента, къде щяхме да бъдем? Ние като международен имидж. А ние пак си го избрахме тоя там конфликта беше, че доста от секциите в Турция бяха застанали зад Киричиков, си спомням. Ми, добре, хубаво. Имаше плакати на турски, които пропагандираха е, да, за това него. Това също е грешка. Това също е грешка, че така явно не биваше да се, да се прави. Защо тая пропаганда на турски за избори в България? Мисля, че крайно време българския политически лид да се осъзнае, нямам нищо против българските турци, ама ти, които са в България. Ти, които не ми знаят български язик, да ми гласуват за моето настояще и за моето бъдеще, хай да няма нужда. Факт. Така както а, аз бях един от привържениците, и продължавам да съм привърженик и републиканци за България също го имахме като идея да има многомандатен район чужбина. Двама депутати от чужбина. Ама бъдете така любезни, тези, които ще ги избираме, да знаят български защото включително, извинявай, царските си оня ден по повод пренасене... А... Те знаят ли едно здрасти на повърх? Интервюта на английски, извинявай, и Кирил и онзи другия, по-малкия, не, не мога да се сетя името му, извиня. Константина Сен, мисля, че беше, mm -hmm. на английски. Е, нали сте уж представители на българската царска династия? Поне две приказки, царицата Маргарита криво ляво горката и тя не учела български, ама все пак нещо... Може да обели пет приказки на български от уважение, от възпитание към тази държава. Mm. Батенберг милия, като идва тук и го спускат в незнайно <сък> <сък> изостаналата османска провинция, от Варна до София, да виж как на бърза ръка, научава да живее българския народ, да живее България. Yeah. И в крайна сметка Батенберг е другия пък голям български владетел, който много обичаме и го почитаме. Така, че... Гледал ли си филма Ефекта на пеперудата? Говориме нещо като заглавие, но за съжаление. Да. припомни ми малко. Вече е, името е станало нарицателно за нещо, което променим в нашето минало, което може да доведе до корено, изменени, до корено изменение в нашето настояще. А, да, да, да. И да се да върне пример, в миналото. Представи си, как ако, да кажем, преди две години ти. Не си се спънал, това нямало, примерно, да ти щупи коляното, това пък съвсем по друг начин ще ти мине живота от това, че ще няма да отидеш в болница и така нататък. Много относително така ти го казвам, но мисля, че ме разбра. Та, в този ред на мисли, ако имаш магическа пръчка да приложиш ефекта на пеперудата за едно историческо събитие, т.е. да го промениш поне малко, по някакъв начин, в българската история, в новата българска история, кое би било то? Ах, че хубав въпрос. Не съм се замислил. Много неща бих променил. Ма много неща. Нещо Но... малко, на кое, което е било супер възлово и сме тръгнали, давам жокер, в коренно различен ами да, пособ от правилната. може, би, може над... би, ако можех, бих променил а, мисленето на Фердинанд и на генерал Саво да не почват междусъюзническата война. Да си останем с тия най-лоши територии, които сме имали па Македония, кога да е... Бял море. 6... Го имахме преди това, нали? Линията Мидианус. Одрин. Одрин да е наш, извинете. Ти представяш си турската граница, къде щеше да е в момента? Та на моменти, даже понеже моята съпруга е с така доста корени от Македония, към е и за тази пуста Македония ни отиде България. Защото, в крайна сметка, си представи в момента излъз на Бяло море. А. Граница мидия, но значи това е доста на юко-трезово. Доста, доста. Но кажи да речем на 20 на километър още, ако не е и 30-ти на юко-трезово. Мидия, това е излаза на, на мраморно море, на бяло море долу. И всичкото това на запад е на съюзниците през Балканската война ерго на нас. По-добре, наистина да бяхме жертвали в някаква степен Македония, или да си имаме онова, което ни се полага, да си имаме излъза на бяло море гърците да са докавала, а не до, до мидия, образно казано. И по друг начин. И после, ако щеш, и нашата съдба щеше да е по съвсем друг начин. Защото си представи една железница Бургас, ДД Агач, днешен Александрополис, в български ръце, Нямаше да има нужда, Байганил, да ти мечтае за Солоската митница. <съкък> Щяхме да застроим и Бяло море. <съкък> да, от друга страна, от друга страна, с това си казвам, добре, че Бяло море не е било социалистическо море, защото просто жална ни... А макар, че виж като се замислиш, по времето на социализма не беше това дивашко строителство. Все О, пак да си признаем. Все пак да си признаем. Да, дали защото българина нямаше възможност да си купува имотите на морето, дали защото на морето ти иначе всички хубави, и атрактивни в момента градчета, тогава бяха толкова мизерни, че само... Така, тип интелектуалци, хора на артистичния труд, ще си купи, да речем, в, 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 в стария квартал на Царево Василико, което до 90-та година ма имаше една-две асфалтирани улици, само пак ела да какво е. А, така че, те нещата паралелно. Бело море за гърците не беше атрактивно от гледна точка на туризма, защото те си имат островите, курортите и така нататък и всъщност Бело го застроиха и те малко по-късно, като се замислим. Но така или иначе, може би щахме да издигнем повече заводи. Един нефтохим до Александрополис български, може би, ще, ще, ще да има, но както се казва, в историята няма ако. В Също време, обаче, аз това, като казваме ако и как се развива историята. Пловдивчани, които много често а, така страдат, че не са столица, аз много често им казвам, радвайте се, че не сте столица, защото след освобожденската а, така, а, след, след Освобожденски строителен бум, съсипва всъщност Стария център на София. Всичките какво ли... имало в него? И какво имало всичко това, което виждаш в Стария Пловдив, макар и в не толкова пище, защото Пловдив все пак е бил много богато търговско средище, да речем, в една степен по-низко сравнено, да речем, тип Купривщица, Трявна. Hey, такива, не е, такива хубави стари къщи, това. макар че, както описват а, стари Софиянци, Райна Костенцева казва: Кални, непавирани улици, без течаща вода в дворовете, Фердинанд, това заварва. Но все пак разрушават има а, снимки, как разрушават, разрушават безистена, стари църкви а, има, които можеше да бъде един хубав стар. Макар и османски възрожденски център на София, който да се запази. После а, другото вече, комунистическото строителство. Следващата вълна, която ти съсипва пък малката Виена, защото там, където е ква, Ларгото, да. триъгълника на властта, е имало, тия мастодонти, мини хубави стари сгради, виенски стил. Сериозно? Една част, съвсем сериозно, погледни. И дие, идиоти строят Една част, при това сградите не са съвсем разрушени, защото те казват ми, то център е разрушен от бомбардировките, дай да го съсипем. Една прекрасна улица Търговска, която е тръгвала от централна баня по диагонал, ако си представиш, стълбичките на малко Търново улица, да. която излиза на площадчето между бившия партиен дом, сегашен да, парламент да. и Алекса и а, двореца. И всъщност стана била доста по-широка улица. Мисля, че някаква сграда има на това място, по която, ако загледаш кадрите от сватбата на Борис и на Йоанна, там минава сватбеното шествие. Покрай През малко банята, джемията, не малко, малко е по-скоро тип успоредна нова улица на тази старата улица Търговска, която е била нещо като днешната витушка. Разбира. И това това го няма. няма. И де-факто центъра имало е някакъв план, де-факто мощното социалистическо, политическо, държавно строителство да се развие по посока на казармите и днешното НДК. Витушка, всъщност, да стане, може би, по-голям булевард и там да се развие центъра на властта, докато центъра Стария на София да си остане. Обаче, за съжаление, не са го направили. Ще ще бъде много хубаво. Те а... добре, че двореца не са го разрушили, О, защото стой. и такава идея пропо е имало на това място да стане голям монумент на строителите на съвременна България. Гени. А, така, че... а на място на НДК какво е Казармите. Казарми. Казармите. са били. Те не са били да? първи много полк. впечатляващи. И не са впечатляващи, но там пък са паметните плочи на първи... прочутия първи и първи... първи... шести. Първи шести. Софийски, полк. да, пехотен полк. Който виж и там как ги възстановиха половинчато. Само Аз, например, лък, да, бях противник да се маха паметника на 1300 години България, може да от времето на Соцен. Но в крайна сметка това е един комплекс създаден от епохата. Носи си културните специфика на епохата. Грозно беше и то Ендика, се разпадаше. Разпад... добре, можехме да го възстановим, да го оправим. Ние махнахме паметника на нашата идентичност, независимо от това, че може да е леко родливо социалистическа. Обаче търпим паметника на съветската армия. Разбираш, и това е много показателно. Да, и накрая какво? Възстановихме лъвчето, но не възстановихме паметните плочи. Сега разгеле чета нещо, че столична община вече има одобрен конкурс да Аз се възстанови. Две години го чета това нещо. Паметните плочи, като Гледам не е съвсем на същото място, но, както се казва, дай Боже да го направиш, защото това лъвче седи толкова невзрачно там на това да, място, да, че както и мемориала на жертвите от комунизма, може наистина някое много по-знаково, по-видимо място, много е сгушен, много е скатан. Едно параклищени паметни плочи, кой ги видял, кой не ги видял, също някакси и в тази памет, ние разбира, много сме половинчати. Стигаме пак до тази тема, която е неизчерпаема. Паметта на един град, как се показва, как се афишира, какво показваме, кое е видимото. И ми извинявай, криво да седим, право да съдим. Видими са паметниците на Съветската армия и на царя освободител. Големите български паметници къде са? Дори паметника на Левски като мащаби го сравни с паметника на цар Освободител ми не се сравни. Виж братската му, могила. И ми стърчи, да, обелиска се подава между дърветата. Трагедия, просто. Пълна. Така че, ето, ти, го говорила, виж тази да, памет, памета, паметта е свързана с нашата идентичност. Тоест, това е нашата идентичност. Русофил съветска. И тук-там е българска. Това излиза според паметниците и названията на улиците в София. Господин Богоев, една дума за финал. Извинявайте за логореят, Но ми беше <laughs> Това много е цяло приятно. изречение. Отново правим <laughs> упражнението. Една дума за финал. Една, една дума. дума не мога. Опитай. И Бог да пази България, пак на една дума. Ми, може, би, може да ти е Бог думата, може да ти е България. Само една дума за финал. Е, винаги Бог. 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 Благодаря ти. Скъпи приятели, това беше прекрасният ми разговор с Горан Благоев, гост пореден в поредицата едно на едно. Ако това, което правя, ви харесва, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо и да подкрепите финансово канала, защото повярвайте ми това да пуснем ни прожектори и да го заснемем не е чак толкова ефтино. Така че можете да дарите нещо в Revolut, PayPal, YouTube Thanks, бутона да бъде натиснат, или просто да станете абонат в Patreon. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао! с този разговор не чакай да получиш финансиране.